Признаването на независимостта на Република Южна Осетия беше важна стъпка към формирането и развитието на нашата държава. Ден след ден, година след година, ние изграждаме държава, създаваме икономика, укрепваме и развиваме институциите на правителството и гражданското общество. Днес Южна Осетия е отворена за нови идеи и смели решения. Ние знаем и помним всички значими страни от историческите свидетелства за пътя на свободата и независимостта. Ние сме народ, съхранил самобитността на велика култура и безценни духовни традиции. Щат Алания. Главният кавказски хребет с могъщия си гръб сякаш защитава тези региони от коварните северни ветрове. Природата тук се грее под лъчите на страстното южно слънце, а невероятните планински пейзажи са като декор за пъстър исторически филм. Широко дефиле, недокоснато от цивилизацията, примамващ с бурните потоци на реката и хипнотизиращото платно на кристалната повърхност на езерото. Но дори опитен пътешественик няма да може да остане безразличен и да не попадне под властта на мощната енергия на тези места. Южна Осетия е не само впечатляващи природни обекти, но и уникални исторически паметници. Само 2 часа пътуване и Транскавказската магистрала ще ви отведе от Северна Осетия до Южна Осетия. Но напредналите туристи, които предпочитат пълно потапяне в региона, ще могат да разработят маршрут за поне 1 седмица, защото концентрацията на природни културни обекти на малка територия е просто невероятна. В най-високопланинския район на Южна Осетия се намира мистериозното езеро Ерцо. Сякаш е излято в чашата на живописно дефиле, но мъгла от мистична мистерия витае над езерото, разпръснато сред ароматни диви цветя и планински пейзажи в продължение на много векове. Ерцо – призрачното езеро. Веднъж на 5-6 години всичката вода изчезва безследно, сякаш някой е дръпнал щепсела от банята. Това невероятно явление не зависи от времето на годината. Езерото често изчезваше през зимата, оставяйки след себе си само дебел слой лед. Резервоарът може да бъде празен няколко дни, седмици и дори месеци, след което езерната купа отново се пълни до ръба с вода, която се връща от нищото, и това се случва в продължение на хиляди години. Древна легенда разказва за зъл земевладелец, живял по тези места. Местните жители бяха уморени от неговата жестокост и алчност. Хората удавиха собствениците на земя в студените води на Ерцо. Но богаташът не се успокои дори след смъртта. Неговият ненаситен дух се събужда и изпива цялата вода от езерото, но щом собственикът на земята се успокои и заспи, водата се връща. Живописното дефиле Кодар е известно не само с мистериозното езеро Ерцо, но и с друго също толкова мистериозно място. Известният кръст Морех се смята за един от най-мистичните артефакти на територията на Южна Осетия. Монтиран в средата на зелена долина, заобиколена от планински върхове близо до село Кобит, той отдавна привлича вниманието не само на местни жители, учени и туристи, но и на черни копачи. Има легенда, че недалеч от кръста Морех през средновековието е имало манастир. При поредния набег на враждебни племена, манастирът е разрушен. Монарсите обаче успели да заровят църковното злато под кръста. Вдъхновени от тази легенда, и манярите изкопали кръста, разбира се, не го намерили, но след това кръстът се наклонил настрани. Кръстът Морех, както преди хиляди години, поздравява планинските изгреви и изпраща невероятните местни залези, благославяйки и защитавайки редки пътници. Православният манастир Тира се намира близо до Цхинвал, близо до село Монастър. Този внушителен архитектурен комплекс е наполовина изсечен от камък.
Смята се, че първите монаси са се заселили тук в пещерни килии още през 6 век, образувайки по този начин своеобразен пещерен храм, откъдето идва и името Стрелбище, което в превод означава скала. От 2010 година вече не е действащ манастир. Манастирът е построен на необичайно място върху малка издатина на стръмен планински склон. Северната фасада на древния манастир почти опира в планината, а от южната страна каменната зидария се спуска надолу. Казват, че манастирът някога е бил ограден с стена с кули, които не са оцелели до днес. Целият комплекс се състои от храм, килия и красива камбанария. Стените на манастирските сгради са украсени с богата каменна резба. Вътрешността на храма е изписана с красиви стенописи, които нямат аналог в Южна Осетия. Те са създадени през 19 век, но са очудващо добре запазени до днес. Лицата на Богородица с младенеца Исус в скута й, архангелите Михаил и Гавриил сякаш гледат през вековете от древните сводове на храма. Най-чистата спокойна езерна вода, оградена от изумрудени горски брегове. Перлата на Южна Осетия е езерото Коз. Езерото се намира на 5 км от село Квайса, на надморска височина от 2985 метра. Водоемът се е образувал в резултат на силно земетресение. Унищожени скали и пръст са блокирали дефилето. Река Кеда Кома Дон образува планинско езеро. Това приказно място е свързано с красива легенда за единствената дъщеря на подводния цар Домбетир – Зарина. Грозният син на дракона Кавкундар Кунахор се влюбил в красавицата и не я пуснал да мине. Страхувайки се от смазващия гняв на дракона, Домбетър бил принуден да омъжи дъщеря си. Преди сватбата Зарина поискала възможност да обиколи кралството на Домбетър за последен път и решила да се скрие от чудовището. След като прекоси хиляди реки и морета, тя никога не успя да се скрие от ужасния дракон. Накрая Зарина се озова в дефилето Кодара, но дори и тук Кунакхор я намери. Когато се приближи до реката, където се скри Зарина, се срути огромна скала, покрай която Кунакхор беше погребан завинаги. Скалата преградила реката и на това място се образувало красиво езеро, в което все още живее красивата дъщеря Домбетра. На 15 км от столицата на Южна Осетия е село Икорта, може би най-забележителното място тук е църквата на Пресвета Богородица. Трудно е да се повярва, но тази величествена структура съществува от много векове. Църквата е издигната от ксани еристави, които са притежавали тези земи през 12 век. Еристави са по происход осетино-сидомони, заселили се на територията на Южна Осетия в дефилето Ксани, където са получили титлата князе. На техните земи те построиха най-красивия храм в Южна Осетия. Според легендата, еристави го превърнали в непревземаем замък, около църквата била издигната крепостна стена с правоъгълни кули, но до днес е оцелял само храмът. Църквата Икорт се счита за една от най-ранните куполни църкви и датира от 13 век. Вътрешните сводове удивляват с изразителната си живопис. През късното средновековие в Икорта е основан манастир, който е действал до началото на 19 век. Но и до днес това място е запазило своята необикновена атмосфера на духовност. За мнозина Южна Осетия изглежда като неизследвана далечна земя. Всъщност, въпреки малкия си размер, републиката има мощен туристически потенциал, високи планини с сиви шапки от кристални ледници, иглолистни гори, светли простори на алпийски ливади и повече от 1000 уникални паметници от историята на осетинския народ, обвити в тайни и легенди. Щатът Алания е отворен за туризъм и очаква своите пътници.